Здравейте! От Русе започва Знание БГ. Отново ще има поводи да говорим за обучението в електронна среда в училищата и висшите учебни заведения. Почти 3-годишното световно COVID изпитание остави много въпроси. За някой то бе ненужен експеримент, но така или иначе се случи и ние нямаме избор, освен да го приемем. Големият въпрос е какви са последствията и има ли все пак рационалност в дигиталното образование. Свищовската стопанска академия е сред пионерите у нас в дистанционното обучение. В края на мандата на нейния ректор ще говорим за равносметките и перспективите. Ето какво сме подготвили. А сега казвам добре дошли на първите ни гости, ректор на Свищовската стопанска академия професор Мариана Божинова и на заместник ректора доцент Румен Русалимов. Благодаря ви, че пропътувахте разстоянието между Свищов и Русе да ни гостувате. Повода, професор Божинова, да сме тук заедно е, че вашия мандат съвсем наскоро изтича. Началото на следващата година, февруари, ако не се лъжа. Да, край. Време за равносметки. Този мандат, който предстои да изтече, беше много особен. Труден мандат във връзка с това, че стартирахме при неблагоприятно финансово състояние на Стопанската академия, което, слава Богу, още в първата година успяхме да се справим, и да балансираме бюджета. И дойде един месец след изборите пандемията, извънредното положение, преминаването в крачка, както се казва, в режим на онлайн обучение, разработване на всички дигитални ресурси, електронни. Но аз съм удовлетворена, че въпреки всички трудности и предизвикателства, мога да отчета заедно с ръководството на Стопанска академия, моя екип, един успешен мандат във всички основни сфери на дейност на едно висше училище. И учебната дейност, и научно-изследователската, и международната дейност и сътрудничество. Всъщност това беше най-голямото изпитание. Почти целият ви мандат, последен, мина в условията на COVID. Точно. Пандемия, дистанционно обучение. Между другото, дипломира се випуска, който започна. Така ли беше? Така е. Той започна в началото. Да. Добре, оценка, какво се случи в този период? Лично при нас, може би, бяхме облагодетелствани във връзка с това, че ние сме пионери в дистанционната форма на магистърско обучение в България, което датира още от 1999 година. И след като сме натрупали толкова опит в разработването на електронни ресурси за дистанционно обучение, комуникация в дистанционна форма между преподаватели и обучавани, ние много бързо, както се казва, за 24 часа успяхме да превключим и редовните студенти, и задочните студенти в дистанционна форма на обучение, именно поради наличието на разработени ресурси учебни за дистанционно обучение. Не ги ли разглезихме много по този начин? Не ги ли накарахме да свикнат с тази дистанция, да не ходят в залите, да не влизат в аудиториите? Изобщо предизвикателствата на това дистанционно обучение. Има го и този момент. Той се отразява във всички сфери на образованието, мисля. Но все пак при нас, може би, във връзка с това, че ние обучаваме в професионалния направления икономика и администрация и управление, които са благодатни все пак за дистанционна форма на обучение, за разлика от, например, такива в областта на изкуствата, в областта на медицината, на инженерни науки и така нататък. Да включим и доцент Русалимов. Оказва се, че има повишен интерес към обучението в академията. Така ли? Увеличават се студентите. Знаете ли, само седмица след като Академичният съвет ми избра за заместник ректор и ми възложи отговорността по кандидат-студентската кампания, в България беше обявена извънредна епидемична обстановка. Да. И помните, че големите градове бяха блокирани и на нас не беше невъзможно да се срещнем физически с нашите потенциални кандидат-студенти. Но
ние не се оплашихме и започнахме да генерираме добри новини с помощта на вас, медиите, които ги отразявахте. Чудото се случи. Добра новина беше това, че въпреки затрудненото си финансово положение, както каза ректора, ние успяхме да предложим безплатни общежития за новоприетите. С помощта на дарители, разбира се. Една голяма застрахователна компания пък обяви пак чрез вас, медиите, че ще покрие всички учебни такси на новоприетите студенти в специално застраховане и социално дело. И чудото наистина се случи. Вместо да регистрираме спад в приема през ковидната 2020 година, ние регистрирахме макар и малък приръст. А през следващите 2 години имахме привилегията да бъдем избрани от Синдиката на българските учители от Министерството на образованието и науката за обучаваща организация във връзка с повишаване на финансовата грамотност и икономическата култура на ученици чрез техните учители. И така имахме възможност да се срещнем с 330 учители от над 170 училища, ситуирани в 62 населени места. Те се превърнаха в наши рекламни посланици. И може би натрупаната инерция си каза думата и през последната година ние отчетохме 17% ръст в приема, а в дистанционното обучение приема ни нарасна с 124%. Но ще ви кажа един парадокс. Парадоксално е, че ние сме държавно висше училище, а само 30% от приема ни тази година е в така наречената държавна поръчка. Останалите 70% са в платената форма на обучение, което също е атестат за качество на обучението и за това, че хората избират марката Стопанска академия. Да, щях да ви попитам на какво го отдавате. Очевидно, както каза и ректора, ние имахме голям опит в дистанционната форма на обучение, защото сме пионери там. И когато привключихме толкова бързо, нашите студенти го усетиха и като че ли го разпространиха между тяхните приятели, познати, колеги, роднини, близки и това се разчу. Не случайно 124% ни е ръста при дистанционната форма на обучение. Бележите ръсти на, доколкото знам, и на научни изследвания. Тоест, развивате наука, да не забравяме, висше учебно заведение. Естествено. И да кажем нещо и за интересни проекти и сътрудничества имате ви. Да. И международни включително. Включително, да. Наистина с радост мога да потвърдя, че в този мандат ние имаме над 2, почти 3 пъти увеличаване на броя на нашите проекти в областта на науката и образователни също проекти, като 2/3 от тях са международни проекти. Изпълняваме един... Той приключва в края на тази календарна година с 30-месечен срок беше голям проект по оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж, съвместно с... Ние сме партньор основен на Университета за национално и световно стопанство. Имаме създадени и вече втори прием осъществен по 12 съвместни бакалавърски и магистърски програми. И този проект не само, че успя да задълбочи сътрудничеството между тези 2 водещи висши икономически училища в България, но ние имаме и увеличаване на международната мобилност, споделяне на преподаватели. Преподаватели от УНСС преподават при нас. В момента наши преподаватели са в УНСС като споделени преподаватели и разработване на дигитално учебно съдържание по 125 дисциплини. Добре, към края на нашата среща да кажем нещо, видя ми се много интересно, този консорциум между 11 държави. Това е наистина, така да се каже, основната ни цел да можем да бъдем одобрени по специалната програма на Европейския съюз Еразъм Плюс за създаване на Европейски университет. Сега при третия кол има възможност още 10 такива консорциума или алианси между университети от различни европейски държави да бъдат одобрени и това е нашата основна цел. На тази база, естествено като първа стъпка, ние създадохме това сътрудничество под формата на членство в консорциум, най-напред между 7 университета от 7 държави.
Това са Португалия, Италия, Чехия, Словакия, България, Румъния и Турция. Сега прибавихме октомври месец още 4 университета от 4 други държави, а именно от Германия, от Нидерландия, от Швеция и от Полша. И по този начин обхващаме териториално целия Европейски съюз, разделен на 4 региона. Това е с цел да създадем така една мултидисциплинарна среда за обучение и изследвания в областта на културното наследство и именно заложени са като подцели съвместни проекти, научни изследвания и образователни продукти, т.е. съвместни и учебни програми. Добре. Нещо, което ще работи и за колегите, за учените, но и за студентите. Да, възможност точно да работят там. Искам да споделя само моля ви, във връзка накратко с кандидат-студентския ни прием, че нас последно време започват да ни избират и популярни лица. И ще спомена само две. Олимпийската ни шампионка от Токио Ивет Горанова, която в момента е 4-ти курс, и новоизгряващата звезда в български и в световния шахмат Нургюл Салимова, която в момента е в 1-ви курс. И от тук се зароди и още едно определение за Стопанската академия, а именно Академия за шампиони. Добре, дай Боже да бъдат и добри студенти, да се учат. Аз ви благодаря за това гостуване. И всичко добро ви желая за празниците.